на вълна и след рекламите, за да посрещнем още един любим глас на няколко поколения. Очакваме Милица Божинова от Тоника СВ, която ще влезе с песен на уста, за да поздрави всички мълчугани за предстоящия ден на детето. Навсякъде са те, а как изглеждат чудеса. Любов по договор. Премиера по BTV Story. Искаш барбекю, получаваш барбекю. В Kaufland ще откриеш над 300 продукта за твоето барбекю. Като килограм маринован свински котлет за 11,99, чубрикова наденица Елит Мес за 5,49 за килограм, 400 грама кърначета чех за 5,99 и 2 литра и половина газирана напитка Пепси за 2,19. Kaufland. Хубава седмица! Когато болката те смазва и светът ти е накриво, а денят не спира докато ти мине, вземи веднага Парабол Макс. Течна формула за скоростно усвояване. Парабол Макс облегчава веднага главоболие, зъбобол, менструална болка. С течна формула Парабол Макс облегчава 2 пъти по-бързо и действа до 8 часа. Парабол Макс. Скоростна победа над болката. Съдържа ибупрофен. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни деца над 12 години. Преди употреба прочетете листовката. Вземи Пироло и се отдай на плодов свят от емоции. Пироло. Забавлявай се на воля. Ехо, чули новината за новия препарат за съдове Ехо? Отличен с награда Best Buy. Ехо. Качество, което си заслужава. Скъпа. Само една капка ли каза? 7 Days е съвършено приготвен от прясно разточено на тънки слоеве тесто. Перфектно изпечен, докато стане пухкав и въздушен. Каква ли тайна крие? Всъщност тайна няма. Това е неустоимото сърце от какаов крем, което всички обичаме. Круасани 7 Days. Опитай сега! Philips Sonicare предлага нови възможности за нежно и цялостно почистване на зъбите и венците. 62 000 почистващи движения в минута завихрят микробалончета между зъбите и по линията на венеца. Новата глава на четката премахва до 20 пъти повече плака и предлага нежна грижа. Philips Sonicare винаги има начин да мием зъбите си по-добре. Innovation into Philips. Открий новата четка Philips Sonicare Prestige с технология Sense IQ. Искате сияйна и защитена кожа? Лореал Париж Витамин С рутина против първи признаци на стареене. Уеднаквете тена с серум с чист витамин С. Защитете кожата с дневен флуид с SPF 50+. Заедно осигуряват 4 пъти по-блестяща кожа. Лореал Париж Витамин С рутина против първи признаци на стареене. Защото го заслужаваме. Всеки е майстор с Мусю Бриколаж. Някой на споделените утрини с любими хора, други на моментите на релакс. И всеки си намира майсторската оферта. Моноблок от Идеал Стандарт. С тоалетна чиния без ръб, за лесно почистване и механизъм за плавно затваряне. Водоустойчиви мебели за баня от висота, с порцеланова мивка и бяло гланцово покритие. Стилни плочки за баня Бернина от Кай с дизайн естествен камък и гланцирана повърхност на стените. През юни до 20% отстъпка при покупка на продукти за баня. Мусю Бриколаж. Чисто почиства перфектно всяко кътче от дома и убива до 99,9% от микробите. Чисто. Наистина чисто. Ако училищните представления бяха като това, не бихте имали нужда от Airwaves, но те не са. Затова заредете с доза ментолова свежест и тя веднага ще оправи настроението ви. Airwaves. Освежи ума, не само дъха. Да имаш крампи или да спринтираш за победа? Към върха! Избери Магне B6. Лекарствен продукт с органична магнезиева сол и витамин B6. Отлична усвояемост и клинично доказан ефект в максимална дневна доза. Доказано лекува крампи, схващания и други симптоми на магнезиев дефицит. Магне B6. Силата е в теб. Лекарствен продукт без рецепта за възрастни и деца над 6 години. Съдържа магнезиев фектат и пиридоксинов хидрохлорид. Преди употреба прочетете листовката. Когато дойде време за почивка, отговорът е свежия вкус на Kinder Pinguи. Насладете се на почивката с хрупкавата обвивка от фин шоколад и свежия вкус на пухкав млечен крем. Kinder Pinguи. Обичан от майките, обожаван от децата. Ведра избра за вас. Изписвам ти най-доброто. Омнибиотик Хетокс. Хетокс. Първият симбиотик за метаболитно здраве и детоксикация. След 3 месеца Омни Хетокс и ти ще се фитнеш.
Бабо, готова съм. Готов съм. Медикс ВЦ Total Power Guard хигиенизира, почиства до блясък, отстранява котлен камък и ароматизира дълготрайно. Медикс за тоалетни. Номер 1 по продажби в България. Вдигни нивото на свежестта в тоалетната с новото ВЦ блокче Медикс Total Power Guard. Бъди готов за победи с качествени продукти на ниска цена. От петък в Lidl. Круасан с какао в пълнеж с 50% намаление за 44 стотинки. Прясна пилешка подбедрица за 3,49. Зеленчуков хляб за 1,19. Масло Deutsche Markenbutter за 3,99. И 4 броя бира Хайнекен за 4,99. Lidl. Официален партньор на твоето лято. Любов по договор. Всеки делник 22:30 BTV Story. В BTV новините в 12. Питбулът убил стопанката си във Варна. Преди година нахапал и приятеля й, разказват съседи. Фирмата съхранявала опасния живак в склад в Перник е без разрешително от януари тази година. Колко ще ни струва сянката на плажа това лято и ще има ли спасители? Броени дни преди Деня на детето ще